България е първата европейска страна, която разви и прие собствена национална стратегия за опазване на биологичното разнообразие. Разработваната програма за опазване на околната среда използва насоките за дейности, свързани с развитието на устойчив туризъм и с биоразнообразието на Конвенцията за биологично разнообразие. Мисля, че като визия общината и аз лично като кмет наблягам най-много на това, на екология, туризъм и селско стопанство. Бог ни е дарил да бъдем на територия на релеф, където имаме всичко. Имаме полупланински територия, имаме река Арда, красива, прекрасна. Река Арда е прорязала родопските склонове, образувайки причудливи форми и образования. Вулканичните скални комплекси достигат на места височина до 150 метра. Тук се срещат голяма част от основните елементи на ландшафта. Регионът на Стамболово е пресечен от река Арда, която е трансгранична река, минаваща през Гърция и Турция. Бреговете на реката осигуряват подходящи условия за екотуризъм, рибовъдство, спортен риболов и водни спортове. Типични за река Арда са животинските видове, които се отглеждат в тихи, статични и течащи води, както и на брега на реката. Речната долина е изключително място за опазване на редки и защитени видове влечуги и земноводни. Язовирът Студен кладенец е разположен на река Арда и в близост до него се намира защитената зона Големият Сипей, който е богат на различни видове птици. Тъй като тук в източните Родопи от всички 32 породи гръбливи птици на Балканския полуостров и в Европа дори, 31 породи се намират тук точно в територията на източни Родопи, в частност региона на Рабово. Тук се намира същото и най-доброто направено захранване, площадка за захранване на такива лешояди, и която се посещава много от швейцарци, холандци, немци, австрийци, французи, англичани, преди всичко. Огромните скални комплекси, сипеи и пропасти са убежище на голям брой скалолюбиви видове с ограничено разпространение в България. Наред с преобладаващата сухолюбива растителност в доловете има неголеми участъци с мезофилни дъбови кори. Тук се намира защитената местност Големият Сипей, която се намира на северния бряг на язовир Студен кладенец и попада в землищата на селата Рабово и Бял кладенец. Защитената местност Големият Сипей е едно от двете най-важни гнездовища на белоглавия лешояд в България. Тук гнездят между 9 и 14 двойки от общо 30 за страната. През изтеклите 7 години квалифицирани специалисти полагат грижи за подхранването на лешоядите и за опазването на новоизлюпените птици. Наличието на общо около 87 вида птици прави района особено богат и интересен за природолюбителите. От видовете, включени в червената ни книга, тук гнездят между 6 и 9 двойки черни щъркели, 1-2 двойки скални орли, 3-4 двойки египетски лешояди, орел-змияр, малък орел и осояд. В защитената местност се среща и единствената в страната колония на сива чапла, разположена върху скали. Интересното е, че в този район гнездят и 7 от 9 срещащи се в България биомно ограничени птици, характерни за средиземноморската зона. Испанско каменарче, голям маслинов присмехулник, малко черноглаво коприварче, червеногушо коприварче, белочела сврачка, скална зидарка, както и други редки птици. Защитена зона Източни Родопи е най-важната зона за опазване популациите на двата вида сухоземни костенурки, срещащи се у нас. Това са шипобедрената и шипоопашатата сухоземни костенурки. Тук се среща и световно застрашеният царски орел. Защитена зона Мост Арда е една от най-важните в страната ни и е от значение за Европейския съюз за опазване на видове като сивоокия дъждосвирец, черния щъркел, египетския лешояд, бухала и синия скален дрозд. Други видове представителни популации в района са градинската овесарка и ястребогушото коприварче. Екопътеката започва от екоцентъра в село Тънково и в началото върви в западна посока по билото на Рида гората. По тази част от маршрута може да се види добре запазена лалугерова колония, където освен лалугерите може да се видят и ориенталски каменарчета, които гнездят в стари лалугерови дупки. Също така може да се спре на точката за наблюдение на птици, която се намира на изявена височина над село Лясковец. От нея могат да се наблюдават малък орел, орел-змияр, малък креслив орел, белоопашат мишелов и осояд. Малко след точката за наблюдение на птици се намира находище на вековни обикновени кестени, пренесени тук от древните римляни. След това при село Пътниково маршрутът слиза на юг и продължава към село Светослав, където може да бъде видяна тракийската скална гробница от 8-5 век преди Христа. В нашия край има много гробници, скални нишки.
Просто хората идват да ги разглеждат тук. На тях им е приятно да дойдат да ги видят тук. Гробницата е изработена чрез всичане в скалите. След това маршрутът продължава на запад към село Бял кладенец, където могат да се видят стари къщи с уникална архитектура. Има уникални тракийски къщи със стил, характерен за Беломорска Тракия, и къщи със стил, характерен за Мала Азия и Западни Родопи. Маршрутът продължава на юг до защитена местност Големия Сипей и завършва на характерно възвишение точка за наблюдение на птици. В зависимост от периода могат да се видят и няколко вида орхидеи. Маршрутът е с дължина 19 км и се преминава за около 5 часа. Имаме язовири, баражи и около тях гравитират много мотели, бунгала, хижи и ние работим в тази насока.